Театралното приключение в дома за деца, лишени от родителска грижа в село Широка Лъка, започна в началото на юли. За 3 седмици над 90 деца се обучават от професионални хореографи, танцьори, музиканти и артисти в различни сфери. Темата тази година е индийски приказки. Обръщаме се към съкровищниците на индийската култура. Както знаете, това е една от най-древните култури. Имаме приказки от епоса Махабхарата, което сме адаптирали специално за нашите деца. Над 50% от децата, с които работим, са роми. Така интересното, че в случая индиректно вкарвайки индийската култура, работим с тях и събуждаме тяхния интерес към един друг вид идентичност или спомен за собствените им корени. Много забавно да видим как всички деца страшно се вдъхновяват от индийските танци и това, което правим в момента е представяме индийски танци, индийски бойни изкуства, каларипая, традиционните им. Танците се преподават от гости от популярното индийско танцово и хореографско училище Девмутра. Актрисата Майя Бежанска води ателието с кукли. Децата се занимават още с йога, музика, театър на маската, танцови игри, сценографии и костюми, водени от млади български и холандски творци. На 21 юли в Смолен е предвиден специален концерт, който ще позволи на смоленчани да се докоснат до индийската култура. Танц по класически Бхаратнатям на Сома Шри Павар и нейната ученичка Бхакти Данга. Те са от групата Девмудра от Аурангабад. Ще изпълнят специално за Смолян представление с обяснение на класическите традиционни танц-театри, типични за Индия, които съществуват от поне 2000-летия преди Христа. И освен нашите гости и артисти, ще има кратко изпълнение на децата, които са участници в Широка Лъка и участие на Марина Великова от група ОМ, която е специализирала индийска музика в Делхи. Концертът ще бъде на площад Свобода в стария център на града от 20 часа вечерта. Хубаво е да дойдат повече хора да ни видят. Концертът в Смолен е напълно безплатен. То е абсолютно дарение на труда на артисти и деца, за да могат тези, които няма да успеят да дойдат Широка Лъка, да видят какво се случва там и да се усетят съпричастни. А на 23 юли в събота, двора на дома за деца в Широка Лъка ще се превърне в приказен индийски дворец. Там от 14 часа участниците в Лятната театрална академия ще изиграят своето представление. За желаещите да го посетят от Смолян, общината е осигурила специален автобус.